Здравейте! Трифон за рязание и днес по традиция започва изрязването на лозовите масиви. В тази връзка реших да споделя с вас един по-нестандартен мой проект, а именно тази лозичка бонзай. Тази година лозичката навлиза в третата си година на развитие, като ето тук може да видите, това е пръчката, от която завързах лозата. Това е първата издънка, която излезе и порасна първата година, а това е издънката от миналата година, като идеята беше да оформя геобразно стъбло, което с течение на времето да се удебели и фактически да имам само корона тук. Сега аз не съм бонзай специалист, но доста време се занимавам с лозарство като хоби. Понаучил съм няколко неща. В случая ще направя само един ряз, с който да проверя докъде е живо стъблото. Ще започна от ето тази пъпчица тук. Така както гледам е сухичка, затова мога да отрежа още една, която също е суха, и може би ще отрежа още една, която вече в основата си има, може би няма да се види, има зеленичко, което означава, че растението е живо. Може би ще се наложи да я пусна още една година да продължи насам, тъй като искам да се получи хубаво дълго стъбло. Очаквам тази година да поникне от всяка пъпчица листенция и нови клони, така че най-вероятно ще пусна някои от другите клонове, за да увелича стъблото. Надявам се да имам възможност да направя и таймлапс. Ето тази част тук също не ми трябва. Тя вече е съхнала. По принцип и тази част тук не ми трябва, но за нея съм завързал поддържащите елементи, така да се каже. Ето тази кривка съм я принтирал, за да може стъблото да се вземе собствена форма, но може да го направите със собствена средства, не с въженце, с парцалче, да не нараните самото стебло. И надявам се да порасне, тъй като искам да имам част от природата, специално лоза, вкъщи. Лозата не е поливана от миналата есен. Нарочно задържам поливането, тъй като поради малко по-топлите условия вкъщи цъфти по-рано и по-късно и падат листата. Сега, след като изрязах, преди още да е цъфнала, мога да се я полея спокойно, растението да се събуди. За съжаление няма достатъчно слънце вкъщи, затова може би по време на лятото ще бъде изкарана някъде навън, да набере сила. Вече 2 години има коренна система, което означава, че тази година ще дръпне значително. Не съм сигурен дали ще има гроздче, но пък не се знае. Надявам се да имам възможност да снимам през цялата година и на есен, когато е време за беритба и за правене на вино, да направя втори клип, с който да проверим какво се е случило. Благодаря ви много и успех! Пишете, ако имате интерес да си направите нещо подобно.